И връх Козия стена е това пред очите ви. Най-високото връхче. Аз съм го леко подсекла, но пък панорамата е умопомрачителна. Ето там в далечината има метално въже, по което се преминава. И по-нататък е хижа Козия стена. Аз не очаквах, че въобще ще мина този маршрут до тук, защото времето много напредна. Но ето, че успях. Сега ще мина през самото връхче. Няма как така да го подсичам. Кръстичка. И да щадим батерията, че вече доста намаля. Красота, красота. Отпред се вижда и връх Ботев. Общо взето ще се яде в колата, за да не ме хващат тъмниците. Ай, наобратно, че няма време. Право натам.